Думата вегетарианец е създадена и въведена в употреба от основателите на Британското вегетарианско общество през 1842 година. Заложената изначално в думата идея подразбира хармоничен от философска и морална гледна точка начин на живот, а не единствено плодово-зеленчукова диета. Базира се на латинската дума «avegetus», превеждана като «крепък, здрав, свеж, жизнен». От словосъчетанието «homo vegetus» – название за развита духовно и физически личност. Вегетарианството е критерий, по който можем да разберем дали стремежът на човечеството към морално съвършенство е истински. Това е и нравствен проблем. Докато човекът е хищник, не може с чисто сърце да се нарече нравствено същество. Убийството си е убийство. Отнемането на живота, отнемане на живот. Страданието на същества, които имат съзнание, не бива да бъде допускано. Цивилизацията на хората трябва да се развива. Докато ние сме живи гробници за убити животни, как можем да очакваме някакви идеални условия на тази земя? И все пак определението за вегетарианец няма как да не се базира на хранителната рамка. Вегетарианци са хората, които не консумират месо и риба, а по-строгата форма веганство не само се хранят изключително с растителни продукти, но и не използват нищо от животински произход или свързано косвено с животни, като изделия от кожа, коприна, вълна, продукти, които са тествани върху животни и разбира се изключват консумацията на пчелен мед. Автор на думата веган е британецът Доналд Уотсън, като тя започва да се използва официално със създаването на веган обществото през 1944 година в Лондон, учредител на което е самият той. Осмелете се да бъдете мъдри. Спрете убиването на животни. Този, който отлага началото на един справедлив живот, е подобен на фермер, който чака реката да пресъхне, за да я пресече. Това ме не кара да преосмисля начина си на живот, начина си на хранене и изобщо отношенията ми към заобикалящия ме свят. To be a vegetarian means to be conscious, eating consciously. Въпрос на не само на осъзнаване на храненето, но и на едно дълбоко убеждение, което е свързано с идеята за духа, за духовността, за чистотата. Другото е по-много важно. В крайна сметка има йерархия на ценностите. И когато човек приеме, че е по-добре да съхранява живота, е лесно да се откаже от месото. Знаем, че всъщност има различни съображения човек да възприеме едно вегетарианство. Било то от здравословни причини, било то от етични причини да няма насилие над животните, било то от някакъв вътрешен норматив, който човек има, било също така и тази целесообразност икономическа, че вегетарианската храна е по-икономична. Слушал съм различни аргументи в това отношение, като вегетарианството е здравословно. Разбира се, когато един човек е млад, това малко го касае. Дали живее здравословно или не, много хора пушат, пият, прекаляват с различни субстанции. Така че това не беше главният аргумент за мен. По-скоро съзнателният елемент, когато разбрах, че вегетарианството всъщност е вид екологичен начин на живот. Но и това не беше главната причина. Нито дори до някъде беше и това, че всъщност месоядният начин на живот причинява глад всъщност на много хора в бедните страни, които са принудени да изнасят големи количества растителна храна, за да може да се изхранват животни за месо, като се получава в пъти по-малко продукт на края. Но това също е свързано с съзнателността, нали, на човек, когато той разбира, че всъщност неговия начин на живот се отразява на всичко около него. Веригата слънце, растение, животно, човек по отношение на храненето е прекалено дълга. Хората не са месоядни по дефиниции. Те не са хищници. Човекът е посегнал към месото след по време на последния ледников период, когато е нямало растение.
когато бил принуден да яде месо. А иначе устройството, физиологичното устройство на анатомията на човека показва друго, че храносмилателната му система е устроена като на древоопасните животни, а не като на хищниците. Можем да разгледаме някои основни характеристики от физиологията на човека в сравнение с подбрани групи животни, за да определим ние като организъм за каква храна сме създадени. Месоядните и всеядните имат еднакви показатели по отношение на хищни ногти, режещи заострени предни зъби, големи и остри кучешки зъби. Нямат кътници, което са плоските задни зъби за предъвкване. Също така имат малки слюнчести жлези в устата, киселинна слюнка и липса на ензима за разграждане на зърна. Тяхната урина е киселинна, имат много силна киселина в стомаха за смиване на грубите животински мускули и кости. И нещо много важно и основно за храносмилателната система е дължината на чревния тракт, която при тях е около 3 пъти по-дълги черва от тялото. За сравнение, при групите тревопасни плодоядни човек, червата са около 10-12 и повече пъти по-дълги от тялото. Стомашната киселинност и при трите групи е с 20 пъти по-слаба от тази на месоядни и всеядни. Трите групи отново съвпадат и са в противоречие с хищници и всеядни. Тук имаме едно движение настрани на долната челюст и разбира се нямат хищни ногти. Всъщност по изключително много и важни показатели, човекът е растително яден и това противоречие с храната, която му доставяме ежедневно, би могло да е един от факторите, които изтощават и разболяват организма. Вярвам, че духовното развитие изисква от нас да спрем да убиваме живи същества в задоволяване на физическия си ненаситен апетит. Защото по този начин се всява, приема човешки организъм, приема вибрацията, която се създава, страховата психоза, която се отразява в аурата на животното, което е убива. In everywhere in the world, in all mystic traditions, the wise and the saintly, they are vegetarians. Like here in Bulgaria, we have Orfei, whose tradition was also vegetarianism, and then Bogomili, and then Peter Donov. Different waves of spiritual culture here in this very country. It is kind of the ABC of spiritual life. Like the basics, don't hurt others. This is like a good beginning, but it is not a merit in itself. It's just you don't hurt. Now you have to give love. Not only stop taking, but also start giving. Беше нещо като растеж. У мен, който започна с изучаване на различни духовни традиции и постепенно у мен прерасна така някакво убеждение, че духовният растеж е свързан с вегетарианството. Хората ненужно потискат у себе си върховното си духовно съкровище, съпричастността и състраданието към всички живи същества. Тъпчат собствените си чувства, превръщайки се в насилници. Старая се да поддържам здравословен начин на живот, активен, здрав ум, здраво тяло, здрав дух. Знаех, че ще се чувствам физически по-добре, но лично изпитах това подобрение психическо, емоционално, когато спрях всички животински продукти. Просто се усети много, много сериозна трансформация, която настъпи в ума. Не понасям вкуса на месо. Освен това имам съпротивление да ям нещо с физиономия и практикувам йога. Не съм била върмесоядец. На първо място дойде вътрешното усещане и желание да спра консумацията на месо. После осъзнах и здравословните причини. Усещам, че това е правилното решение и в духовен план. След като станах вегетарианка, осъзнах и ползите за тялото, както и че това е един от пътищата за духовно съвършенстване.
Давам на тялото си онова, което то ми поиска. При определено ниво на съзнание месото отпада автоматично без съпротива. Месото спря да ми бъде вкусно следствие духовното развитие и практиките, с които се занимава. Духовно усъвършенстване. Сама реших да се насоча към вегетарианството като начин на живот, мислене и действия. Започнах от етични причини, но после установиха здравословни подобрения и то сериозни. Отвратеност от месото от много ниското му качество. Вече живеем във време, в което храната може да се произвежда лесно, в достатъчно количество, стига да се търси начин за изхранване на хората. При условие, че има достатъчно храна, която е по-чиста, здравословна и енергоснабдяваща, не виждам смисъл да се убиват животни за храна. Поради съмнение в качеството на месото и особено на колбасите. Това, което рядко се осъзнава от хората е, че месото е мъртво. Дори само една от причините е достатъчна за един човек да стане вегетарианец. Аз познавам хора, които изцяло по здравословни причини са вегетарианци. Започнали са да бъдат вегетарианци по здравословни причини. Дори познавам човек, който лекар му е препоръчал да стане вегетарианец, иначе диабета ще го докара много скоро до смъртта. Тук възникват няколко въпроса. Защо трябва да чакаме да се разболееме сериозно да станем вегетарианци и едва тогава докторите да ни кажат голямата тайна, че вегетарианството е здравословно, а месоядството е всъщност предизвиква болести. В червените меса, тук по-скоро визирам свинско телешко, има така наречената арахидонова киселина като съставка. Арахидоновата киселина има свойството, ако някъде в нашия организъм има някаква малка искрица на някакво заболяване, арахидоновата киселина я превръща в огнище. Затова, например, при един раково болен, първото нещо, което се спира е месото, за да не се разраства възпалението. Самия белтък в месото, т.е. самото месо, което то не е свойствено за нашия организъм да го разгражда и усвоява пълноценно. Доказано, че от белтъчините в месото се активират ензими, които активират канцерогенните вещества за образуване на геномодифицирани клетки, т.е. ракови клетки. Също така, самото прекаляване с месо също има вреди за човешкия организъм. Ако човек яде месо 3 пъти на ден, той си натоварва бъбреците, натоварва си сърдечно-съдовата система, натоварва си храносмилателната система. Това е много повече, отколкото би могъл да поеме. Отказът ми да консумирам месо е извор на известни неудобства за мен и често съм обект на укори за тази ми странност. Но с по-леката си трапеза направих най-големият свой напредък към един по-бистър ум и по-голяма възприемчивост. Уморявам се по-трудно, т.е. имам повече енергия. Освен това, смятам, че мисълта ми е по-бистра. Намирам, че някои болешки, които съм имал, всъщност са изчезнали. Това не става бързо, обаче. С течение на времето установих, че млечната храна в днешно време е доста вредна за здравето на хората, тъй като това не е наистина мляко или наистина сирене или кашкавал или каквото да било, а това са много химически субстанции, консерванти, добавки, подобрители, какви ли не други неща, които правят формулата на млякото, да кажем, неразпознаваема за тялото ни. И всъщност ние, мислики си, че приемаме мляко, ние всъщност приемаме болест. Защото тялото не знае какво е това и то се отлага по клетките. В един момент се разболяваме от нещо, никой не може да разбере от какво, а това всъщност е от неестествената храна, с която ние ежедневно считаме, че набавяме живот в тялото си. Аз искам да разгранича вегетарианското от здравословното, нали, тъй като понякога вегетарианството също може да не е здравословно, ако преобладава така доста пържени храни, доста тежки храни. Преминах по-скоро поради личния ми избор да се храня по-осъзнато и с повече мисъл за това всъщност каква полза ми носи храната или по-скоро каква вреда ми носи животинската храна. Sometimes when people they say, you're a vegetarian, like they
they say something rude about vegetarianism, then I usually reply, actually, I believe that you are a vegetarian in the heart. You just don't know it yet. Подправките са много важни при приготвянето на храната. Те първо удовлетворяват сетивата ни. Обикновено хората обичат да ядат месо, защото то е с много силен вкус, който взривява сетивата. И когато хапнат нещо съвсем леко, да кажем сварен картоф или нещо такова, те казват, а, това е безвкусно. Но ако хапнат един сварен картоф с правилните подправки, те ще кажат, о, това е невероятно вкусно. Така че подправките също оказват много голямо влияние върху това колко удовлетворени ще се чувстваме и колко сити ще се чувстваме. But I have to say that I love to eat many different delicious vegetarian foods. So much variety is there. Социална принадлежност. Да бъда част от вегетарианската общност и да общувам с близки вегетарианци на равно ниво. Икономически и социални фактори. Да се наблегне на информацията, че човек може да се храни напълно пълноценно и без животински протеини. Те могат напълно да се заместят от растителни такива. Информационни кампании, защо вегетарианството няма да ви разболее и защо нищо лошо от здравословна гледна точка няма да ви се случи, ако сте вегетарианец. Да се покаже на невегетарианците, че ние не сме болно клющави и че имаме достатъчно енергия, дори повече от тях. Това, което може да се направи, е да се информира обществото, че има хора с различен техния избор и те не са ненормални, а просто мислят по друг начин. И разбира се, да се работи върху вегетарианско и веган меню в ресторантите. Искаме по-подобни етикети за хранителните продукти и етикети с хранителна информация за всички ресторанти. В менюто на децата трябва да участват повече плодове и зеленчуци от високо качество. За мен е много важно вегетарианството да се приложи в детските градини, защото децата са тези, на които им отнет свобода да не ядат месо. Аз заставам в защита правата на животните, също както и на правата на хората. Това е пътят на едно завършено човешко същество. Министерство на здравеопазването има много рестриктивна политика спрямо храненето за децата в детските градини. Задължително месо всеки ден или дори да не е всеки ден, в наредбата то така се възприема от детските градини, така че всеки ден има месо задължително. И децата вегетарианци няма какво, с какво да се хранят. Регламентирано е за децата с алергии, здравословни проблеми, да си има отделно меню, но дори за тях в повечето случаи просто изваждат, да кажем, и се хранят с някаква салатка. Категорично подкрепям и всякакви инициативи, включително искам да поздравя Българско вегетарианско общество, което има инициатива за правото на избор и за наличието на алтернативно меню в детските учебни заведения, които са на бюджетна издръжка. Всъщност би трябвало да се преразгледа, особено там, където се харчат публични средства, да има възможност за някакъв избор. Най-малкото за такъв тип вегетарианско хранене. Да, със сигурност набира популярност вегетарианството. Това, което установяваме е в последната година, всъщност групата ни във Facebook се е увеличила двойно, което не е станало за 5 години назад. Така че наистина в момента явно има така или по-широко разпространението и повече хора разбират за нас. Това също може би е момент. Но и в световен мащаб, знаете за много филмови звезди, политически дейци. Това е правило във всяка една демократична страна, публичният ресурс да задоволява публичните нужди. А вегетарианците не са малка публика. Ако погледнем картата на световното вегетарианство, ще видим една внушителна цифра от около 500 милиона човека, което може да изглежда малко като процент от населението, но самия факт, че поединично толкова много хора правят подобен осъзнат избор, показва световни тенденции за промяна в това отношение. Традиционно най-голям процент вегетарианци има в Индия и при тях това е хилядолетна традиция. Около 40% от населението са вегетарианци.
От европейските страни Германия, Италия и Великобритания са с около 9% от населението. А как стои въпроса в България, те първо ще установяваме. По приблизителни данни, вероятно сме около 300 000 човека и българско вегетарианско общество стартира официално преброяване на сайта си, защото има много вегетарианци, които по никакъв начин не афишират избора си, не се включват в групи и организации и не участват в свързана организирана дейност. Според мен всеки един човек, независимо как се храни, е редно да обърне внимание на здравословното хранене. За мен е изключително важно и нещо, което бих предложил е информационната кампания. Нашата основна цел за момента, или да не казвам цела идея, е наистина да си комуникираме с институциите, така че да се направят едни здравословни кампании, за да има повече, да се повиши културата на хранене на българите. Масова заблуда е, че организмът не може да си достави всички необходими вещества от растителното царство. Изисква се наистина малко по-задълбочено запознаване с това, откъде да се набавят и в какви комбинации, но така се култивира отношение към храната и култура на храненето, което е само от полза. Ако до сега не си се интересувал какво влиза в тялото ти и какви може да са дългосрочните последици, в този случай започваш да обръщаш внимание точно на тези неща и в крайна сметка се чувстваш много по-жив и енергичен, когато спазваш някакви здравословни норми. Би било огромна стъпка напред в развитието на човечеството ни, ако започнем да се храним с плодовете на земята, а месоядството напълно изчезне от нейното лице. Всичко на света би било възможно от момента, в който надмогнем кървавите местни блюда и войните. Моето вегетарианство е от самото ми рождение. Родителите ми са били вегетарианци по убеждение, изповядвайки закона за еволюцията и съответно не са допуснали аз да бъда хранена с продукти, които са от животински произход. По отношение на желязото, всъщност тук малко е по-комплексен подхода и с желязото могат да възникнат две ситуации. При жените много често се получава недостиг на желязо, докато в много редки случаи при мъжете може да има излишък от желязо, но това е по-рядко срещано. При жените се получават анемии или недостиг на желязо, най-вече защото жените изхвърлят желязо по време на месечния си цикъл. Животинското желязо, разбира се, е чистата форма, която организма ни използва веднага, но тя в свръхконцентрация може да бъде токсична. Тоест излишъка от това животинско желязо може да навреди на човешкия организъм. Докато растителната, от нея винаги нашия организъм използва точно колкото му трябва и останалото намира начин да го изхвърли. И затова растителното желязо никога не може да бъде токсично или да навреди на човешкия организъм. Така че когато говорим за желязо, наистина препоръката ми е да се разчита на растителното такова. Въпросът е в това как се балансира храненето на човек, който не яде месо. Белтъчини се набавят и от растителни храни. По принцип зеленолистните като цяло за мен това е наистина най-великата храна. Тоест, ако ние разделим самото животинско царство на хищници и на тревопасни, то ключовата дума тук е тревопасни. Тоест, тези животни се хранят с трева. И вече в трева влизат всички видове зеленолистни. Всичко, което е расте ниско над земята и е зелено на цвят, където са лапът, коприва, рукула, маруля, спанак и всичко останало. И въпросните животни са здрави. Здрава костна структура, здрава мускулна структура, нямат нашите заболявания. Всъщност животните започват да придобиват нашите заболявания, ако започнем да ги храним с нашата храна. Ако те си се хранят с тревите, при тях всичко е наред. За сравнение, една индустриална крава, например, живее 7-8 години. Една крава, която си пасе трева на свобода, живее около 30 години. Нали? Разликата е огромна. Човекът може да е здрав, без да убива животни за храна. Така че, когато консумира месо, той участва в отнемането на живота им единствено в угода на апетита си. При калция,
Така, тук вече ще трябва пак да ги разделя на животински калци и на растителен калци, като при животинския най-вече говорим за млечните продукти. Това също е една така изключително спорна и много интересна тема по отношение на млякото. Истината е, че в суровото мляко, т.е. това, което ни дава една крава в оригинален вид, наистина има голяма концентрация на калци. Въпросният калци, обаче, за да бъде усвоим от човешкия организъм, той има нужда от една специфична периферия. Т.е. в този продукт трябва да има още витамин D, фосфор, магнезий и други микроелементи, за да се усвои калция. В суровото мляко те са налични. Проблемът е, че процеса на пастеризация и на ултрапастеризация, т.е. млякото, което ние в момента реално приемаме, цялата тази периферия вече я няма. И в този, аз го наричам индустриален млечен продукт, понеже рекламите са, че така или иначе в млякото има много калци, те му добавят допълнително само калци. Но този калци вече е неусвоим от човешкия организъм. Тук наистина проблемът е, че този допълнителен калци вече би могъл да навреди. Това е всъщност едно голямо изследване на Харвард, което е правено около 12 години, са засегнати 80 000 жени. Изследването стартира, защото започват да излизат много сериозни статистики, че в съвремието ние в момента ядем повече млечни продукти от когато и да било, а в същото време процента на жените с остеопороза скача драстично, т.е. нали, липса на калци в костната система. И вследствие на това всъщност изследване и на тези казуси те установяват, че индустриалният калци не само, че е неусвоим, ами за да го усвои, нашия организъм започва да тегли от нашите собствени запаси на периферията на калци, магнези, фосфор, витамин D. И ефекта е по-слаби кости или така нареченото порести кости, по-слаби зъби. Това, пак казвам, обаче не е валидно с домашното прясно мляко, т.е. това, което не е минало процесите на ултрапастеризация и хомогенизация. Тук отново влизат в роля тревите, в които калция е в изключително добра пропорция спрямо останалите микроелементи за най-добра усвояемост и сусам. Това са, може би, най-хубавите източници на калци. Но въпреки всичко, наистина за мен като специалист, произхода на храната е изключително важен и съвременната индустриална храна в това отношение е много назад и много зле в сравнение с това, което е била. Белтачини, или както е популярно напоследък американският термин протеин, е една съвкупност от 8 аминокиселини. Въпросните 8 аминокиселини, понеже са изключително важни за човешкия организъм, те са кръстени незаменими аминокиселини и те присъстват в пълната си цялост, т.е. всичките 8 в абсолютно всички животински продукти, плюс отново във всички зеленолистни. Ще ви надуя главата на тема зеленолистни, но това е истината. Във всички останали растителни продукти присъстват 7 от тези 8 незаменими аминокиселини. Тоест в тях все пак има достатъчно количество аминокиселини, просто не всичките 8. Но една комбинация от различни зеленчуци или различни зърнени, тоест при едно хубаво пълноценно хранене, човек може да си набави всичките 8 незаменими аминокиселини и без да яде месо. А вярно ли е, че при убийството на животно за храна се отделят токсични вещества, които остават в месото в последствие? Абсолютно логично е. Отделят се хормоните на стреса. Най-малкото е, животното изживява ужас. Това е адреналин. Това са хормоните на надбъбричните жлези. И в този смисъл те със сигурност ще бъдат чрез кръвта на животното, ще попаднат в месото. Да, това е неизбежно. Затова се търсят и методи, способи за така нареченото по-хуманно убиване на тези животни. Да не виждат, да не знаят, а те със сигурност са изненадани и по тази причина минимално присъстват подобни вещества в месото им. Фактите говорят, че дори младите хора вече са с различни заболявания. Не говорим за по-напредналите страни, като Америка, където вече един младеж на 20 години с една шепа хапчета. Това почва да се случи в България, може да видим статистиките за наднормено тегло при децата. Вегетарианството е нормално, то не съдържа рискове.
Но разбира се, човек трябва да знае как да балансира храненето си. Ако нашите предци са отглеждали животни с цяло месо, то там отглеждането е било изключително етично към самото животно. Първо, че животното е било отглеждано като домашен любимец. Наистина на него се е гледало с много по-голям респект и уважение. В момента тези животни са затворени в едни ферми. Ние не ги виждаме. Те се убиват по изключително брутален начин. Никакво хуманно отношение към това животно. Самото отношение към животните, според мен, е редно да бъде променено, защото това са живи същества. Бъди добър и грижлив към хората, растенията и животните. Не преследвай нито човек, нито животно и не им причинявай страдания. Вегетарианството е форма и на етика към природата и на планетарна етика. Трябва вече да мислим за това в глобалното общество. Аз познавам и еколог, който се хранеше с месо и когато му обясних зависимостта между производството и консумацията на месо и отделянето на парникови газове в атмосферата, само един месец му беше нужно, за да надделее силата на неговото екологично съзнание над това на стария му навик и начин на живот, за да стане той вегетарианец. Факт е, че една трета или 26% от зърнените и бобовите храни в света се отглеждат за поддържането на кланиците, които отговарят за месото, което всички се хранят. От друга страна, не даването на достатъчно пространство на кравите пък е една от основните причини за вредни емисии в атмосферата. И всъщност виждаме, че поддържането на тези кланици и начина на хранене с месо е всъщност един голям минус за цялата майка природа. И за разходва се изключително много ресурси да се поддържа този бизнес, а реално погледнато хората могат да живеят напълно здравословно и щастливо без този вид продукт. Да не говорим за агресията, която се създава с този начин на хранене и всичките негативни резултати, идващи от поддържането на кланици. Повече информация да осъзнаем защо да изберем този начин на живот, да разберем как се руши природата. Искам да спомогна за опазването и защитата на околната среда. Възможността за изхранване на повече хора по земята и преодоляване на световния глад. Социално-економически причини, по-малко разходи, световен мащаб. Изборът ми беше направен, когато бях още дете. По-трудно беше да извоювам правото си на този избор, защото средата е много консервативна. Дори и да си сред по-мислещи хора, стереотипите са много силни. Избор на интелект, който може да разсъждава над инстинктите си. Не се храня с трупове. Предполагаем подсъзнателен бунт срещу смъртта. Да има групи за помощ на хора, които желаят да преминат към вегетарианството. Например, една група на всеки 2 месеца. Аз съм веган не поради егоистични или събични причини, а защото искам да живея в едно справедливо, свободно и солидарно общество. Без експлоатация, насилие и дискриминация от какъвто и да е тип. Земята разполага с необходимото да задоволи нуждите на всеки един човек, но не и да засити лакомията му. Ако говорим в рамките на стандартното вегетарианство, т.е. не консумирането на месо, дори има твърдение, че вегетарианската храна е далеч по-евтина, далеч по-економична и човек да се храни с вегетарианска храна. Тук нека да дам един факт, основан от науката. За да се произведе 1 кг телешко месо на една годишна възраст, са необходими 16 кг зърнени храни. Тоест виждате какъв е икономически ефект, а и всеки икономически ефект и социален ефект. So, the idea is not to create unnecessary suffering for others. Вегетарианството всъщност е първата крачка към отварянето на този за нас нов или по-скоро добре забравен начин на живот, който е естествен за всички наши прадеди. Също това беше една домашна култура в нашата къща, в някаква степен и в средата, в която родителите ми се движиха. И за мен не е имало проблем. Не е било толкова
мисловен процес, колкото едни порядки, които съм възприела. Съвременното общество не може рязко да се откаже от навиците си. Волята за мен е последното звено, което кара един човек да направи нещо, но той вътрешно трябва да е убеден в смисъла на това, което прави. Иначе вегетарианството, когато човек стане вегетарианец, то е нещо много просто и не изисква някаква воля специална или усилия, както примерно при цигарите. Ако изходим от обичайната характеристика на термина, разбира се, вегетарианството е начин на хранене. Причините да се избере този начин на хранене обаче водят до по-широко разбиране за начин на живот и осъзнатост на решенията, които взимаме, с тяхното влияние върху личния ни свят и обществото като цяло. Една голяма група вегетарианци, в частност веганите, избират този начин на хранене като решение за неучастие в експлоатацията и убийството на живи същества, животни за храна, дрехи, обувки, козметика и така нататък, което е чисто хуманна и етична мотивация. Екологията също индикира отношение и грижа извън личното благоденствие. Религиозните или верски подбуди пък са част от един цялостен стремеж за духовно израстване. В този смисъл няма съмнение, че просто начин на хранене не е точно определяща характеристика за един вегетарианец. Повече от половин век животновъдната промишленост се е превърнала в причина номер едно за жестокост към животните. В основата на промишлените ферми са живи, дишащи животни, които не са нищо повече от продуктови единици за тази индустрия. За да се покрие нарастващото търсене на месо и яйца, животните са затварани във все по-малки пространства. Фабриките съкращават разходите, за да получат по-голяма печалба, а животните плащат цената. Раждат се, колкото да бъдат огоени скоростно и да завършат мизерното си кратко съществуване, като бъдат убити. Кожухарските ферми задушават, обгазяват, убиват с анален токов удар или отравят животните. По този начин запазват целостта на козината на животното. Фабриките за селскостопански животни произвеждат около 130 пъти повече екскременти от цялото човечество. 7,3 кг зърно и над 2500 литра вода са нужни само за половин килограм говеждо месо. Пилетата и пуйките биват генетично модифицирани, за да наддават бързо и сигурно в угода на агробизнеса. Повечето от тези птици са твърде тежки, за да ходят, страдат от сърдечна недостатъчност, а почти една трета от тях получават скелетни фрактури, докато бъдат заклани. Генетична модификация и хормони се използват за увеличаване на млекодобива на кравите. Нормалният млеконадой на кравата е около 7 литра на ден, а не над 22 литра дневно, както е по-настоящен във фермите. Антибиотици се дават на всички фермерски животни още с фуража, като превантивна мярка срещу евентуални заболявания и неизбежните инфекции и минимализираните пространства на отглеждане. Американската диетична асоциация смята, че добре планираните вегански диети са подходящи за всички етапи от жизнения цикъл, включително бременност и кърмене. Но грижа ли го е някой, че промишленото фермерство е толкова жестоко? Какво правят правителствата по въпроса? За съжаление, нищо. Влиятелни и могъщи компании опират за всякакви закони, които не зачитат етика или морал, здраве или грижа. За щастие, ние не се нуждаем от правителство, за да прекратим това. Може да го направим заедно. Промишленото месопроизводство съществува единствено, защото има пазар за продукцията му, а решават какво да продават, базирано на това, което ние купуваме. Ето защо най-богатият човек в Индия отмени продажбата на месни продукти в своята хранителна верига само 6 години след като го включва. В Индия вегетарианството е начин на живот за милиони хора от хилядолетия. Ако не ни е грижа за страданието на животните, оказващи се все по-често на трапезата ни по маниера на презадоволение съвременен човек, то можем да помислим за здравето си и за околната среда. Ако изберем да консумираме минимално количество животински продукти, каквато до съвсем неотдавна е била житейската реалност на народа ни, ще редуцираме със сигурност нарастващото търсене и ефектите върху света от него, които разболяват цялата планета. Можем просто да решим и осъзнаем – животните не са за храна. Те са живи и чувстващи същества. Нуждаят се спешно от всички нас да изберем не насилието пред жестокостта, грижата пред безразличието, здравето пред болестта, духовното израстване пред консуматорския егоизъм. Всеки по-отделно и всички заедно можем да го направим реално. Трябва да положим всички усилия, за да се спре произволът с жестокото клане на животни,
което освен това подрива моралните ни устои. Така се случи, че с моя син спряхме в някакво крайпътно ханче да обядваме. Сервитьора ни предложи рации, каза, че е много голям деликатес. И даже ни предложи да си ги изберем сами. Моята изненада, а и на сина ми изненадата беше огромна, защото ние видяхме едно корито с живи рации. В нас бяха вперени стотици очи. В момента, в който се изправих от нас, пред тях те започнаха да стъпват назад. Всъщност, много впечатляваща гледка. Ние живеем малко по инерция. Един от принципите в йога е ахимса, което означава ненасилие. Това означава, че не трябва да употребяваме никакво насилие върху нито едно живо същество, което ни навежда на мисълта, че това индиректно ни казва, че йога препоръчва вегетарианска храна. Една от първите неща, които се учи в йога, това е ненасилие. Ненасилие към себе си и към другите живи същества. И разбира се, убийството е най-голямото насилие, което може да се приложи. Нише ли това са documentary? Which awoke my compassion. I felt compassion for the animals. Не е трудно от физическа гледна точка. Трудно е да променим начина на нашето мислене. Фактически бариерите са в ума. Вегетарианството, да преминем от всеядство към вегетарианство, това е просто, това значи да променим нашето мислене. Мисълта е, фактически тя е проблема, тъй като има така доста сериозни стереотипи, които са заложени в нас. Както знаем, никой не се ражда всеяден, никой не се ражда вегетарианец. Във всяко едно място на света има и вегетарианци, има и месоядни. По-скоро тези неща се насаждат с години, с времето от нашите родители, от обществото, което живеем, от нашите приятели, от училище, от общностите. Така че, ако успеем да променим начина, по който мислим, можем да променим начина, по който ще се чувстваме, начина, по който фактически ще изживяваме определени неща, и вегетарианството е едно от тях. Земята щедро предоставя изобилие от храна, за която не е нужно насилие, свободна от убийства и кръв. Дете, не харесвам вкуса на месото. Яла съм го известно време, но по задължение. След това реших просто да престана. Това е основната причина, но не отричам, че убиването на животни не ми харесва. Смятам, че всички живи същества заслужават да живеят, а ние трябва да сме по-разумни и отговорни с нашите действия. Не мисля, че хората имат право да решават кои животни да бъдат убити, особено когато мотивите са навик, чревоугодничество и така нататък. Защото веганството не е просто хипстърска модерна диета за богати хлапета от големите градове, които могат да си позволят био-еко-фейер трейд продукти на зеления капитализъм. Природата ни предлага изобилие, просто трябва балансирано да се възползваме от всеки ресурс. Закарайте 10 човека, които ядат месо в кланица, да видим колко от тях си дават сметка какво се случва и колко ще продължат да се хранят животни. Веганството е антиавторитарна философия и начин на живот, които се противопоставят срещу всяка форма на дискриминация над човека, над животните, над природата. Състрадание към чувстващите същества. Вече съм веган, не консумирам млечни продукти, както и яйца. Няма друго същество на планетата, което да бозае от друг индивид, освен човекът. Любов към животните. Не мога да се храня със себе подобно. Не желая да участвам в убийството и насилието над живи същества и да вкарам в тялото си трупа. Същността на човека не е омразата и жестокостта, а любовта и състраданието. Социално отговорен е много интересна формулировка. Да, действително е социално отговорен. Първо е индивидуално отговорен, защото това е отговорност към самия себе си. А второ е социално отговорен, защото по този начин всеки един вегетарианец облекчава социума. Облекчава го най-малкото с това, че той е много по икономичен участник в общия живот. Много по-прибран,
той харчи много по-малко, отколкото всички останали. Зависи човека как възприема храненето изобщо. За съжаление, има хора, които ядат, има хора, които се хранят, има хора, които се хармонират, когато приемат храна. Нали, хората и животните ядат, малцина са тези, които могат да се хранят и може би единици са тези, които осъзнават това, че хармонират всичките тела в себе си и енергии, когато поемат храна. Колкото по-проста е храната, толкова по-прости са и мислите ни, толкова по-прост е живота ни, толкова по-щастливи сме тогава. За всеки човек е изискуема културата на хранене, изобщо. Не само на съчетаване на храните. Така че именно това възприемане на стойността на храната, което поемаш, съответно дава и нивото на знание, което трябва да имаш за преценка.